Днес сме в втория епизод на Мечтаната кухня с Нев. Когато говорим за кухня, организацията е основа на удобството и ефективността. Един добре организиран кухненски интериор не само че изглежда по-добре, но също така може да трансформира начина, по който готвим и поддържаме кухнята си. В този епизод ще разгледаме как да създадем функционална и интелигентна организация, които да направят използването на кухнята по-лесно и приятно и не на последно място красиво. Както може да видите, правилната организация е ключова за ефективността и визуалната привлекателност на всяка кухня. Нека разгледаме някои основни принципи, които ще ви помогнат да постигнете идеалната кухня. Започнете с опис на уредите, които искате да имате във вашата кухня. Обикновено това са фурна, микровълнова фурна, чекмедже за загряване, готварски плот, абсорбатор, а защо не плот за готвене с вграден абсорбатор, съдомиялна, хладилник. Не пропускаме и кафе-машина, а с голямо удоволствие охладителя за вино. Помислете каква част от тях ще бъдат вградени и каква част свободно стоящи. В зависимост от избора ви, трябва да спазите различни отстояния и технически параметри. Дайте си сметка за типовете шкафове, които са ви необходими. Мивка, шкаф за боклук, хоризонтални и вертикални шкафове, рафтове и лавици, контакти, ключове за качалки. Принципът на работния триъгълник е същността на ергономичността в кухнята. Това означава, че трите основни зони – мивка, печка и хладилник – трябва да бъдат разположени така, че да формират триъгълник, който да осигури лесно движение и достъп до всяка от тях, без да се налага да се движите напред-назад из кухнята. Оптималното разстояние между тях е от съществено значение за комфортното движение между тези зони. Един от най-важните елементи е разстоянието между мивката и фурната. Оптималното разстояние между тях трябва да бъде между 90 и 120 см. Това е идеалното разстояние, което ще осигури достатъчно пространство за движение и ще предотврати неудобства при прехвърляне на продукти от мивката към плота и фурната. Ако разстоянието е твърде малко, ще се чувствате ограничени при работа, а ако е твърде голямо, ще загубите време, което може да доведе до забавяне на процеса на готвене. Ако имате ограничено пространство, функцията Slide and Hide ще ви помогне да си осигурите повече място и да ползвате по-лесно фурната, дори в моментите, в които трябва да я почистите или да извадите горещата тава от нея. Това разстояние ви позволява да работите удобно и ефективно, като осигурявате лесен достъп до основните зони за приготвяне на храна. Идеалното разстояние между мивката и хладилника е около 120 см. Това ви позволява да извадите продуктите от хладилника и да ги прехвърлите на работния плот или в мивката, без да се налага да правите излишни стъпки. Не по-малко важно е разстоянието между мивката и работния плот. Това пространство трябва да бъде поне 40 см, за да имате достатъчно място за поставяне на съдовете, приготвянето на храна или почистване. Това позволява лесно да прехвърляте съставки от мивката към плота, като същевременно запазвате комфорт и ефективност. Абсорбаторите трябва да се позиционират между 60 и 90 см на височина от плота, но ако искате да впечатлите и да имате наистина модерно решение, изберете плотовете с вградени абсорбатори, като тези на Нев. Те не просто засмукват парата и миризмите от готвенето, още щом са се появили, но също така имат и страхотен дизайн и функционалност. При разполагането на уредите върху плота е важно да оставите достатъчно място между тях. Минимум 20 до 40 см между уредите е необходимо, за да може лесно да се маневрира и да не претоварвате работната повърхност. Това разстояние ще ви осигури достатъчно място за работа, без да се чувствате притеснени. Кафе-машината е важна тема за много домакинства, особено ако има кафе-маняк у дома. Ако не сте избрали конкретен свободно стоящ модел,
Вградените кафе автомати са страхотно решение, особено ако се спрете на производител като Neff. Не само, че дизайнът им се вписва перфектно в интериора и създава усещане за модерност, но освобождаваме място на плотовете. Какво е важно? Трябва да знаем предварително дали ще инсталираме вграден автомат за кафе, за да можем да планираме и съответните връзки за вода. Не мога да пропусна и шкафа за вино. Просто страхотен акцент в кухнята, създаващ атмосфера, както при модерните интериори, така и при останалите стилове. Сигурен съм, че той е любимият уред за всеки, който го има. Разположен в долната част на шкафовете, най-важното е да се уверите, че ще може да го отваряте лесно и да го достъпвате бързо. Изградете вертикална колона, в която да разположите фурната, микровълновата и чекмеджето за подгряване или кафе автомата. Тук Flex Design на Neff ми е много полезен за създаване на търсената атмосфера. Разполагаме с дръжки и странични облицовки в 4 отличителни цвята, с които вашата кухня ще изпъкне. Тези лайсни може да добавите и към други уреди в кухненското си пространство, така да му придадете индивидуален дизайн. Цветовете, несъмнено, са подбрани по начин, по който да отговарят на съвременния стил. За заетите майстори в кухнята има и други функции, които могат да се окажат решаващи. Например, подгряващите чекмеджета на фурните Neff, с които постигате точно желаната топлина на приготвената храна за перфектно кулинарно изживяване по всяко време. Вградени уреди като микроволнова фурна, кафе автомат или съдомиална не само оптимизират пространството, но и осигуряват визуален ред и чистота. Това е особено важно, ако кухнята ви е отворена към дневната част на дома. С напредъка на технологиите вече имаме възможността да използваме умни устройства, които автоматизират много от процесите в кухнята. Например, може да използвате приложение на телефона си, за да следите температурата в хладилника или да настроите фурната за готвене дистанционно. Системите за автоматично управление на осветлението и вентилацията също могат да бъдат интегрирани в кухнята, като така се подобрява енергийната ефективност. Например, когато започнете да готвите, осветлението може да се настрои автоматично, а абсорбатора да се включи, за да премахне излишната пара. Темата е много широка и затова ще споделим повече в следващ епизод. Организацията на кухненското пространство не е просто въпрос на функционалност, но и на естетика. Когато съчетаете практичността на съхранението с интелигентен дизайн, създавате пространство, което е не само приятно за работа, но и вдъхновяващо за готвене. Добре организираната кухня е основа за едно по-лесно и приятно ежедневие.